Здрави по ТВ 2! Следващия зрител. Следващия зрител. Обичате чалгата долу. Чалгата долу. Точно така, професоре, точно така. Долу чалгата! Да чуем следващия зрител. Иванов от Велико Търно да попитам, смеихте ли се памперата тази вечер? Смеихте ли се памперата тази вечер? Василев, все едно не сме го чули тоя. Е, да, ама професора го чу. Тия, които говорят гадости, имат идиотски, дивашки, примитивни, продрани, пиански гласове. Мисля, че това е огледало на тяхната култура и благодаря, че 85 на 100 от зрителите ми презират тия купени, пиандурски, сринати, фидиотени българи. Господин Мучков, тази изметна проява около 450 000 души. Толкова са оставащите 15 на 100 от около 3-милионната ви аудитория. Както твърдите, не? Дано следващия зрител да е от 85 на 100. Следващия зрител, здравей. Ало? Слушам ви, заповядайте. Добър вечер, педал мърсен. Браво, бе! Не предполагах, че простотията имала и нежен глас. Мале, мале, сега разбирам какво е имал предвид професора, когато каза... Тия купени, пиандурски, сринати, фидиотени българи. Прав сте, професора. Това момиче е антижена, антимомиче. То след време излежа, то ще опъва мъжете, а не мъжете нея. То като му дойде времето, ще се разберат кой кого. То след време излежа, то ще опъва мъжете, а не мъжете нея.